Йордан Янков, управител на консултантска агенция Nucleon Consulting. Добър ден, господин Янков. Благодаря, добър че приехте поканата ни. Моя. Ако се спрем, както анонсирах преди малко на вчерашната авария в АЕЦ Козлодуй, просто да отбележим какво се случи, да поясните на зрителите ни. Трябва да отбележа първо, че това всъщност реално не е авария. Такива отечки, които се случват между първи и втори контур, те са в рамките на експлоатационните параметри на реакторната част и на практика нивото на радиоактивна оттечка е 5 пъти по-ниско, отколкото нормалната експлоатационни нива. Тоест, за авария е много трудно да се говори. Такива проблеми, те са текущи. Тоест, те са работни проблеми. Нещо регулярно, което се случва. Да, те са регулярни и те се самоотстраняват в хода на работата на самата инсталация или биват фиксирани, ако е необходимо, в рамките на годишните планови профилактики. Така че аз не знам защо всичко това нещо така повдигнато в медиите. Реално проблем няма никакъв. Вие казахте да, втората авария. Да, това е... в края на октомври имаше теч от охладителната система. И това се случи, ако не се лъжа, месец след като шести блок беше върнат отново в електроенергийната система след годишния профилактичен ремонт. Там нещата бяха малко по-комплексни. Комплексни в смисъл за това нещо, че бяха свързани с доставките на части от Украина. Виждаме каква е ситуацията в Украина. И там могат нещата, не са фатални, но разбира се, не е добре да се случват. Друг е въпросът, че ситуацията, в която се намираме, правят отстраняването на такива проблеми малко по-сложно. Но няма никаква опасност от работата на АЕЦ Козлодуй. Тоест, частите, които се използват в ремонта годишния на АЕЦ Козлодуй, са от Украина, украинско производство. Да, защото войната е оказала проблем с просто доставките. Нещата с доставките в тази ситуация стават малко по-сложни. Не, че са невъзможни, не, че са нещо е фатално, но просто случва се такива работи. Сега, по принцип, това е, как да кажем, вие споменахте за Франция, там също има проблеми. За Франция след малко. Да. Искам просто да затворим кръга с Козлодуй. Тъй като се очертава политика, която, водейки се от европейската солидарност и трябва да се търсят алтернативни източници, които да заменят руските доставки, какво се очаква да стане с ядреното гориво за АЕЦ Козлодуй? Аз си спомням преди месец инженер Йордан Йорданов, бившия директор на АЕЦ Козлодуй, който днес трябваше също да присъства, но за съжаление не успя да дойде и за да се включи в този разговор. Беше споменал, че Westinghouse спокойно би могло да доставя гориво за шести блок на АЕЦ Козлодуй, двата действащи блока, и да се работи с този вид гориво. Но в надпреварата се включи и френската Фраматом, която вече води преговори с българското правителство, потвърдиха от френската камара в наше предаване преди две седмици. Това няма нищо лошо, напротив, добре е за нас, тъй като имаме конкуренция между доставчиците, т.е. може да избираме. Аз смятам, че от техническа гледна точка този проблем с миграцията от руско към неруско гориво е доста години преувеличаван. Дават се примери от преди 10 години за проблеми с това гориво, но от тогава минаха много време и реално практиката и в Украина за работа с алтернативно гориво в Украина и в Чехия показва, че е технически възможно такава миграция да се осъществи.
Вече какви ще бъдат ценовите параметри, там икономиката на тази миграция, това е вече друг въпрос. Но в тази ситуация, която ние сме в момента политическа, геополитическа, очевидно трябва да търсим някакви алтернативи на руското гориво, тъй като виждате, че нещата не са добри като среда, като възможности и рисковете се увеличават. И колкото, ако не вземем в момента някакви мерки, не направим някакви стъпки в тази посока, това би било грешка от гледна точка на след 2-3 години и така нататък. Чисто геополитически, ако говорим в по-дългосрочен план, имайки предвид, че по-голямата част от урана се добива в Русия и по-малка част в Казахстан, този конфликт между Запада и Русия не е ли предпоставка за една енергийна криза в ядрената енергетика с оглед на ядреното гориво на по-късен етап? Вижте, в момента общо взето Казахстан е на второ място в света, Русия не е на първо място в света по добив на уран. Има много алтернативни източници, ако говорим за рудата като такава. Вече от тук нататък възниква въпроса как тази руда се преработва и се произвежда самото гориво с съответните необходими степени на обогатяване на уран 235. Така че да, казва се, че и наистина е така. Има зависимост в някаква степен от действащите инсталации за обогатяване на уран в Русия. Но смятам, че тази ситуация, която е в момента, бързо ще пренасочи капитали и интереси към развитието на алтернативни доставчици на обогатен уран. За сега пазара не реагира чак толкова панически на всичко това нещо. Мисля, че също така нещата лека по полека ще бъдат... Ситуацията не е кризисна. Поне на този етап. Ако се върнем на събитията във Франция, която от втора по ядрени мощности, ако не се лъжа в света, нетен износител на ток към съседните държави, Германия, Швейцария, Белгия, в момента се готви да въведе режим на тока тази зима. Вчера премиерката Елизабет Борн обяви това. На какво се дължат тези големи проблеми, които наведнъж като че ли се струпаха в ядрената и електроенергийна система? Такъв световен лидер в ядрената енергетика. Всъщност проблема с френските реактори, които в момента минават под така инспекция, защото беше установено един специфичен технически проблем с връзките между първи и втори контур, т.е. не точно реакторите, всички тръбопроводи, които правят възможно охлаждането на реактора. Там се оказа, че има някои моменти, които са в самия дизайн на тези компоненти на ядрените централи в Франция, които не са били така, може би, преценени на времето добре. И в момента се появяват някои моменти, които са свързани проблеми. Проблеми свързани с корозия в тези тръби. Те са отстраними. Не е нещо, което е фатално, което би застрашило френската ядрена енергетика в дългосрочен план. Но просто трябва да мине този период. Питам ви, тъй като не случайно, като че ли всичките повреди там се случиха в Купум, не става въпрос за устарели реактори, а по-скоро за инсталирани по едно и също време, които сега се изправят пред такъв проблем, който вече е належащ и трябва да минат. Да, първоначално беше установен този проблем в един реактор. Последва мониторинг и изследване на всички реактори от този клас. Те общо взето са въвеждани по едно и също време в края на 70-те, началото на 80-те години на миналия век и се установи, че някои от тези реактори и определени типове, определен технологичен дизайн имат този проблем и трябва да бъдат подменени тези компоненти, което е... Да, ще се случи. Общо взето плановете дава в момента френската ядрена енергетика доставя една трета, с една трета по-малко енергия, отколкото средното за
последните 5 години. И това е причината за тази криза, за която говорим, но се планира в следващата година, още 23-та година, то да се възстанови до нормалните си нива. Така че Франция и съответно респективно Западна Европа ще трябва да изкарат една трудна зима, което ще постави под натиск всички енергийни системи в Европа, тъй като Франция заема централно място в енергийната система на Европа и проблемите там рефлектират навсякъде, като се вземат предвид и, разбира се, придружаващите проблеми с доставките на газа, цената на газа, т.е. тези цени, които ние ще видим тази зима като цени на електроенергията, няма да бъдат много благоприятни за никой. При тези високи цени не е ли сега момента да се инвестира в нови ядрени мощности? Тъй като един от укорите към ядрената енергетика е, че е твърде скъпа самата инвестиция по себе си, но при тези цени някъде ми попадна сумата, че цената за мегаватт час от нови ядрени централи е около 97 долара. Ние в момента имаме дори по-високи цени на пазара. Още повече, ако се върнем на темата с Франция, президентът Макрон в началото на годината, преди да се случат всички тези събития с повредите там и да отстранят голяма част от ядрения парк, заговори за 14 нови атомни блока до 2030 година. Общо взето, навсякъде в Европа тече процес, с изключение на Германия, тече процес на преосмислене на политиките спрямо ядрената енергия. Стана ясно, че каквото и да правиме, всички тези цели за безвъглеродна икономика до 50-та година не могат да бъдат изпълнени без ядрена енергетика. Просто възобновяемите енергийни източници няма такъв потенциал и такова качество на доставка на енергията, която притежават ядрените мощности. От тази гледна точка разбираеме, че всички вече започват да мислят отново за ядрени мощности, за ядрен ренесанс. Но специфичното за Франция е, че те отново се хвърлят на големите мощности. Те са добри там. Те са страна с традиции. България да, също е една. Да, те са страна с традиции, но това е в същото време това е проблем според мене. Тъй като самата ядрена енергетика във Франция се развивала в контекста на държавната институционална рамка. Там нещата са много защитени. Това е една система, която е много инертна във времето. И там много трудно се пробиват път нови решения, които са по-ефективни от, примерно, и които могат да доставят енергия много по-ниска, на много по-ниска цена от тези 97 евро на мегаватт час, които вие споменахте. Тоест, изграждането на такива големи, огромни системи на ядрена енергетика, това е нож с две остриета. От една страна се смята, че мащаба на има икономия от мащаба, но от друга страна пък опитът от последните десетилетия, реалния опит на ядрената енергетика, показва, че такъв икономия от мащаба не съществува. Колкото повече правиш нещо по-голямо, толкова е по-трудно да управляваш неговата безопасност. И на практика в момента големите ядрени реактори, те са произведения на изкуството. Във всяко едно отношение те са уникални технически проекти, което означава много скъп труд, интелектуален, производствен процес и така нататък, които в крайна сметка правят ядрената енергетика недостъпна за частно финансиране, за инвестиране на частни капитали в ядрената енергетика. И оттам нататък това порежда други проблеми, разсрочване на времето, администрация, бюрокрация. Да, имахме и ние в България такъв случай с искането на държавни гаранции преди време от една компания за едни други нови ядрени мощности. Ако ви върна пак у нас случаят с АЕЦ Козлодуй, 2300, мисля, че трябваше 5 или 6 блок да излязат от експлоатация. 2400. 2400.
Тоест, трябва ли да гледаме към нов ядрен реактор за нови мощности с оглед на зелената сделка, ако се стигне до затваряне на Мини Марица изток след 2025-та, каквото условие постави Брюксел? Сега, там с затварянето на централите в Мини Марица изток, на практика това е, не знам дали дори е съществувало такова формално условие. По-скоро то беше направен опит да бъде обвързано това затваряне с получаването на пари по тези сделки. Планове за възстановяване на устойчивост. Но в момента в цяла Европа виждаме, че въглишните централи преживяват ренесанс. Тъй като... Предполага се, че това ще е временно заради енергийната криза вследствие на войната в Украина. Ами сега... Тъй като на политическо ниво зелената сделка не стои на заден план. На политическо ниво зелената сделка не седи на заден план, но тя породи някакви връзки, които бяха неочаквани за самите архитекти на зелената сделка. Какво имам предвид? Реално цените на електроенергията и на природния газ започнаха да растат много преди войната в Украина. Тя беше просто добавка към целият този процес. И ръста на тези цени се корени в самата зелена сделка, която... Точно ръста на цените... Извинявам се. Ръста на цените започна точно с обявяването на Европейския зелен пакт през лятото на по-миналата година. Половин година преди събитията в Украина. Да, и причината за всичко това нещо не е нещо, което е, как да кажем, случайно. Самата идея за повишаване на конкурентоспособността на възобновяемите енергийни източници чрез изкуственото оскъпяване на електроенергията от въглишни централи, чрез цената на въглеродните емисии, доведе до това нещо, че цените експлодираха, започнаха да върват нагоре, а в същото време това не донесе очакваното, да го наречеме, очакваното инвестиране в възобновяеми енергийни източници, защото инвеститорите много бързо разпознаха, че това има огромен политически риск. Липсата на подходяща нормативна уредба в голяма част от Европейския съюз и може би сега приемането на време на такава заради войната в Украина ще допринесе за инсталиране на нови ВЕИ мощности, тъй като имаме съвсем малко време до края на разговора ни, да поговорим и за малките модулни ядрени реактори, тъй като вие консултирате един такъв проект и в последното ви участие споменахте докъде стигна този проект и как се развива. Ами, имаме не само един проект, имаме два проекта. Единия беше точно на мястото на територията на Мини Марица изток, ако не се лъжи. Да, точно така, но ние там, както още тогава казах, ние нямаме намерение да затваряме въглишните централи, а малките модулни реактори да работят в тандем с въглишните централи по ред причини. Тук нямаме време просто да навлизаме в детайли, но тази технологична схема се оказва и много печеливша финансова схема. От друга страна, в момента имаме много голям, сериозен интерес от частни инвеститори, български частни инвеститори, които искат да изграждат ядрени мощности, тъй като виждат, че това е единственото нещо, което има икономически смисъл в тази ситуация, в която се намираме. Така че ние сме в етап на подготовка на договори, на образуване на проектни компании, т.е. да започнем една реална работа и смятаме, че до 2030 година първите малки модулни реактори ще заработят в България. И само ми отговорете съвсем накратко с да или не, обяснете. Вярно ли е, че малките модулни реактори към този проблем имат проблем с ядреното гориво, с което биха могли да работят? И в момента не мога да се сетя как беше името, но беше само един вид гориво на една руска компания. Не, няма не такова е така. Нещо. Това са спекулации, които нямат никакво основание. Малките модулни реактори имат компанията, с която ние работим, X-Energy. Това е американска компания. Тя има лиценза за производство на ядрено... При това тяхното гориво е много особено като вид.
но те имат лиценз вече от техния ядрен регулатор и в момента започва да строят завод за производство на такова ядрено гориво, което ще влезе в експлоатация 2025 година. Така че категорично няма никакъв проблем с горивото на малките модулни реактори и те нямат никаква зависимост от Русия. Това са спекулации, които нямат никаква стойност. Добре, да приключим така разговора ни. За съжаление, още теми останаха недоизказани, но просрочихме времето. Запазвам си правото за ваше следващо участие. Благодаря ви. И аз благодаря. Йордан Янков, управител на консултантска агенция Nukleon, с интересен коментар за бъдещето и развитието на ядрената енергия у нас и в Европа.